Мирена Русева е майка на две деца. Категорично е, че децата се разболяват повече в резултат на отпускането на мерките и повишените социални контакти. Педиатъра посещавам предимно заради него сега, заради оплакване с нослето и после кашлица. Каката беше с разстройство и висока температура. Поради заболеваемостта на децата намаляват групите в детските заведения, като някои дори затварят врати. От близо един месец не е посещавал детска градина. Не знам откъде е и как се случи това. Педиатрите предупреждават, че децата по това време на годината са по-податливи на остри респираторни заболявания поради променящото се време. Призовават родителите да сведат до минимум социалните контакти още при първите симптоми, за да се намали риска от разпространение. В този сезон се срещат най-често ентеровирусните инфекции и чийто пик ще дойде август и септември. В Русе и Шумен детските отделения са препълнени. По думите на лекарите, пациентите са се увеличили драстично за последните две седмици, като възрастта им варира от едномесечни бебета до 17 годишни тинейджери. Проблема не е, че не достигат леглата, където да настаним болните. Персонал е безкрайно редуциран. Друг голям проблем е липсата на стратегически антибиотични сиропи в аптечната мрежа. Респираторните заболявания се приближават по симптоми на COVID-19, затова съветът на лекарите е да се направи антигенен тест за разграничаването им и да се потърси медицинска помощ.